деня започва в неделя с мен Георги Любенов. В предаването ще видите. В аванс как БНТ ще посрещне новата година. Любо Нейков, Руслан Майнов и Димитър Шарков. Най-доброто от сезона. Актьорът Атанас Атанасов на 70. Музикално утро с Тери Кацарова и Бене Бенд. Стефан Диомов и Стефан Димитров. Любов от пръв поглед. Бъдете с нас в неделя. Започваме точно в 8. За първи път започнах да работим с НАСА. Тази камера трябваше да бъде сложена на близо до соплото на ракетата носител. Така че нашата камера трябваше да бъде тествана на 100 пъти земно ускорение и издържа. От Земята до космоса. Какво се случва с някой от първите ученици на легендарния учител Теодосий Теодосиев? Малки истории тази неделя, 2 след обед. Кой реши точно на Нова година да дига сватба? Ако ме пита, човек изобщо не трябва да се жени. Бавенци, какво имаме? Гладен съм. Какво по дяволите е това? Останки от животни. Живи Степан! Утре организираме хайката. И тя си нямаш какво видях. Какво искаш от мен? Една жена, която събира около себе си десетки хиляди последователи и ги превръща в общност. Една майка на 3 деца, която вместо да се оплаква, приема трудностите с чувство за хумор. Един човек на изкуството, който цели да забавлява, но